Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути. Петък е 1 декември, международен ден срещу разпространението на вируса на HIV СПИН. Преди десетилетия всяваше ужас, днес вече има адекватно третиране, но въпреки това състоянието остава сериозно и живото застрашаващо. По официални данни, над 90% от новорегистрираните с HIV в България са инфектирани по сексуален път. Можете да видите подробната публикация на сайта ни bnt-news.bg. Министерството на здравеопазването осигурява безплатно съвременно изследване и лечение с антиретровирусни препарати на всички нуждаещи се, забележете, независимо дали са здравно осигурени. А тази година в рамките на националната антиспин кампания деня минава под мотото «От теб се иска да избегнеш риска». И точно в тази посока вървим и ние в следващите минути в предаването. Ето какво още ще видите. В България в 60 минути ще ви разкажем историята на жителите на горнооряховското село Върбица, които бедстваха 5 денонощия без ток, на тъмно и студено. Какво ще предприемат от тук нататък и ще търсят ли правата си в съда? Подробностите след малко. Дни преди Никул ден търговците в Бургас казват, че само рибата скача, но не и цените. Така ли е? Проверяваме. Показваме изкуството да превръщаш стари мебели в нещо ново и по-красиво. Нашите екипи днес са в Хасково, село Върбица, Бургас, Кюстендил, Велико Търново, Карлово, село Падеж, София, Русе, Видин, Варна и село Дългополе. Наживо предават Цанка Семерджиева, Елеана Цанова, Теодор Стамбулиев и Даниела Цекова. Цани сега само да ни каже накратко какво разказва днес. Здравей, Цани! Здравейте! Хасково преди минути посрещна французинът Клод Казес, който си е поставил нелеката задача да пробяга огромното разстояние от Франция до Турция със специална кауза. Ще ви срещнем с този невероятен човек. И за да не го изпуснем, започваме точно с него. Клод Казес започна маратон с кауза до Турция. Целта му е да събере средства за хората, пострадали от разрушителните земетресения. Това е неговия 53-ти благотворителен маратон и е с обща дължина от 3600 км. Вчера Клод, когато наричат френския Форест Гъмп, може би не без основание, беше в Първомай. Днес вече е в Хасково при Цанка Семерджиева. Цани! Здравейте! За мен беше изключително приятно да се срещна с този човек, който е избягал вече над 2000 км. Първо, изморен ли сте? Are you tired? Yes, a little bit. Run every day one marathon make me tired. Виждам, че сте пострадал. Имате бентовен крак. You are suffering. You have pain on your feet. What happened? Three days ago, it was the birthday to my daughter, and in the same day, I have a big pain on my foot. It was like, okay, what I'm doing now? And just in front of me, I saw the snow, so now I'm running with the snow on my shocks. Преди три дни, когато е бил рождения ден на дъщеря му, той е пострадал и всъщност сега има доста така силна рана и болезнено. Може би няма да повярвате, но той е облечен само със спортните си дрехи, с маратонките и единствената зимна дреха е едно пончо. Колко чифта маратонки късате на един такъв пробег? How many shoes you cut? I have only this until the beginning. It's the same shoes, same shocks and all my clothes is on me. Всички дрехи са върху него, така че това са единствените му обувки, в които участва в маратона. Кажете ни, над 2 милиона души пострадаха при унищожителните земетресения в Турция. Как точно им помагате? Как събирате средства за тях? How do you get this donation about relatives of victims of earthquake of Turkey? I have a link to make the donation on my Instagram, Claude Cazes.
And every day I make a lot of story, and the last story of the day, it's I put a link in front of me, and the people, they follow me. That's why it's important to follow me. They make donation, and that will help the people in Turkey. They lost everything in the earthquake. Ами той публикува в профила си в Инстаграм всеки ден сторита и на последното, което публикува, е обявил сметката, на която всеки може да направи дарение, така че по този начин се помага на пострадалите от земетресенията в Турция. Този твърде дълъг маршрут от над 3600 км, най-големите трудности, които се срещнал до момента. What problems you have in this marathon? The biggest. If I have problem on my way, you mean? Yes, because it's more than 3000 kilometers. Yes. For now, I have any problem. Everything is happen. Only body. My body have pain, of course, but my mind is 1000% here. I have support from my family. And that's the most important. Ами най-важното е, че имам сапорта, подкрепата на своето семейство. Имам всъщност болка единствено физически, но моето съзнание е напълно отдадено на самата карта. Много смело се изисква за това. Тази вечер сте в Хасково. Утре вечер къде сте? Where you will be tomorrow night? Tomorrow night I will be in Bisser. Maybe I don't say very good, but I think it's Bisser. It will be the last day in Bulgaria. I want to say thank you to the people in Bulgaria because they are welcoming and nice, and that I really appreciate. Утре ще бъде в село Бисер, което е в община Харманли, и иска да благодари на всички българи, които е срещал по пътя си, защото казва, че са доста гостоприемни и мили. В тази връзка община Хасково е приготвила, макар и скромен подарък за този невероятен човек. Заповядайте. Thank you. Какво има в турбичката? В турбичката има рекламни материали с забележителности на Хасково, плюс сувенир, който когато се пие вече на топло във Франция, кафето, чая да се сеща за нас в Хасково. Клод е семеен, той има съпруга и две деца. Кога ще бъдете отново при тях? When you back to France and with what? I hope I will go back to France with all my body first, of course, but it will be the end of this month. I hope I can make the new year with my family. Надява се да посрещне новата година със своето семейство. А коя ще е следващата кауза? Трябва да кажем, че той е човек, който е подкрепил много каузи и за деца в Африка, за която се сещам, и за хора, които имат онкологични заболявания. Коя е следващата ви кауза? Do you have planning for another one donation, and what do you plan to do? I mean for this adventure? Yes, after this adventure. After this adventure, you know, my clause is about Forest Camp because I am the French Forest Camp officially. And for me it's very important to have this this image because forest mean hope, and is just welcoming with everyone. He give hope, and I want to bring hope to the people when I am going to one country. За него в съзнанието му е надеждата и иска където и да учите, в която и страна, да носи надежда за хората и те да усещат. And for the next year, I think, and I want, you know, on the movie Forest, just to go to run for 3 years and make 25,000 kilometers, and I think I will do the same to help the people. Всъщност, вие знаете за филма в Forest Gump. Той минава повече от 25 000 км и всъщност той иска да следва примера му по някакъв начин, да заразява хората около себе си. Благодаря да го освободим, за да може да се почива. И искам да благодаря на Анджелина Янева, която ни помогна в превода в ефир. Цани, благодарим ви. Пожелаваме му успех. Пожелаваме му да събере възможно най-много средства, за да, така, да се чувства ефективен в цялата тази работа, но
ефективността, част от нея се състои в това, което посланието, което изпраща и примера, който дава Клод. Пожелаваме му също да стигне цял във Франция, нещо, което и той си пожела преди малко. И сега от глобалните хора и каузи отиваме към локалните. Жителите на Горно-Оряховското село Върбица ще съдят енергото, защото 5 денонощия живяха без ток. Електрозахранването там беше възстановено едва късно с нощи и затова хората казват, че не само снега причина за тяхното бедствие, а неподдържаната стара мрежа и безхаберието в държавата са другия по-сериозен фактор за проблема. При тях отидоха Зорница Илиев и оператора Диана Алексиев. От сутринта днес жителите на Върбица се събират в центъра на селото. Ядосани, премръзнали и твърдо решени да обединят усилия и да търсят правата си в съда. Казват, че тока спрял в неделя, когато снега затрупал селото, а виелиците образували огромни преспи. Било много тежко, но проявили разбиране за аварията. Когато и на петия ден продължили да са без ток, без информация и без помощ, чашата на търпението им преляла. Това е безобразие. Според вас малко дете без ток 5 дена, 6, дали мога издържа? Три малки. На тъмно, дали мога ги изкъпя, дали мога ги наготвя или нахраня. Нощно време това невъзможно е. Аз съм животновът. Отидох си купих агрегат за 8000 лева и да мога да си спася животните. Като доди време за тока, като ни платим, идват режат. Той правилно ли? И колко дена бяхте без тока? 5 дена. Имам заклано скоро теле. 500 кг беше. Направих ми кайма, шол, всичкото на буклука. В сряда за кратко пуснали тока, но последвал токов удар и изгорил уредите в доста къщи. И ето защо селото иска да съди енергото. В къщи изгоря микроволнова, бойлер, на телевизора антената, телефоните ни зарядни изгърмяха. През 2 часа през нощта звънях на енергото, защото аз съм сред деца и просто се оплаших да ни даде нещо на късо. И те ми казаха, че пратили екип, спряха тока, с 3 деца просто невъзможно аз да си ги накупя наново. Държавата искаме да поне да оправи селото, да на всяко, дали дъжд ще завали или вятър ще бруни. Тока го няма. Трябва ли да ви обещатя това правилно ли ще съдите? Разбира се, да. При хората във Върбица днес дойде кмета на общината, който им обеща юридическа подкрепа и обобщи ситуацията така. Този сняг доказа състоянието на мрежата в страната. Да, навсякъде, в цяла Северна България имаше хиляди бедстващи семейства. Смятам, че трябва да се реши на държавно ниво. Смятам, че Министерски съвет трябва да е предложение. Парламента на Република България най-накрая да изисква тези инвестиции, които се пишат всяка година, да бъдат реално направени, а не само да ги отразяваме ефективно. 4 на много места и 5 дни без ток бедстваха и хората в други села на областта. В писмен отговор до медиите от РП Север заявиха, че всички екипи на дружеството са работили денонощно, но авариите са били толкова много и толкова сериозни, че е било невъзможно да се реагира по-бързо. Като гледам, честно казано, не мога да си дам сметка къде е по-зле положението. Дали при електроподаването или при водоподаването. Но на сайта ни, bnt.news.bg, можете да видите подробно какво съветва омбудсмана. Как да потърсите правата си, ако ви спират тока за дълго време. И наистина е редно да го направите в интерес на всички, защото когато има последствия за снабдяващото дружество, то тогава то ще си вземе поука и ще направи поне всичко възможно да подобри ситуацията в цяла България. А сега традиционно преди Никол ден отиваме на рибния пазар в Бургас. Водят Давид Цокнаров и Мила Николова. На най-големия пазар за риба в Бургас цената на шарана е между 8 и 9 лева, толкова колкото е била и миналата година. Хита е живия шаран. Може би е възможно цената да се качи. Кога? Най-вероятно скоро. Ден преди празник. Надяваме се да остане същата, но то не зависи само от нас, нали? Зависи и от хората. В момента шаран е 8 лева, доколко може да стигне преди празник? Може. Специално за Бургас до 10. Служи и видиш шаран, скъпете. Клиентите обаче забелязват покачване, но поносимо. На каква цена е? Ами при тая инфлация дед вече той беше на 6 лева. Преди сега 8 лева. Ами
Добре е цената, според мен. Биха отделили обаче и по-голяма сума за празника. Русица, например, предпочита шарана на шайби, който е 15 лева за килограм. Ами по-скъпо, обаче пък избягваме почувстването на рибата, то е трудоемко. И докато достатъчно шаран ще има, то тази година липсва черноморската риба. Дефицит имаме сега на чернокоп, сафрит и паламут пресни. Еначе всичко е прясно, ето го вижте го. Помислите ви, съвсем прясно. Като е розово вътре, това означава, че е пресна рибата. А дали рибата е прясна, проверяват и от агенцията по храните, които започнаха засилени инспекции преди празника, когато търсенето е най-голямо. Добър ден, агенцията по храните сме. Аз съм доктор Митева, инженер Маркова. Ами, текат проверки за Николден. Следиме документите, с които рибата идва в търговската мрежа. При замразените риби да се спазва температурния режим, задължително от минус 18 до минус 25 градуса. Нарушенията, които сме установили до сега, не е регламентирана търговия в обекти, които не са регистрирани в Агенцията по храните. Имаме един съставен акт. А Димитър Маринов, който срещаме на Кея в Бургас, не се интересува нито от цените, нито от проверките. Ако тук може да фаниме, няма да такова. Няма да отиваме на пазара. Миналата година как беше? По-добре. Имаше повече риба. Днес Димитър не беше успял да хване риба, но ще опита и следващите дни. А сега към проблем, заради който една община почти не работи в рубриката ни «Приемно време». И знам какво си мислите съвсем с основание, като чуете на работеща община. Първата асоциация, разбира се, е Столична община и има си причини заради това. Там буксуват здраво нещата, но сега не става дума за нея, а за община Кюстендил. Там липсват кадри и няма кой да работи. За да може да функционира администрацията, много служители се вместяват по две или повече длъжности, а други отдели изобщо не работят. Как ще се справи местната власт този проблем и какви специалисти търси общината? Али Мисанков и операторът Методи Стилков разказват. Инженери, компютърни администратори, юристи и геодезисти. Това са специалистите, за които община Кюстендил е в процес на търсене. Тези отдели или са напълно празни, или в тях работи по един служител и то в пенсионна възраст. Дори те напускат заради неадекватните възнаграждения. Имаме доста голям недостиг. Ще търсим връзка с професионалните гимназии в Благоевград. Ще търсим контакти с университетите за хора за стажове. Просто за да може да привлечем повече хора, които са компетентни и технически подготвени. Средната работна заплата в Кюстендилска област по данни на Националния статистически институт е малко над 1300 лева. За да останат обаче младите да работят в района, искат поне 2000. В момента да правим анализ, да пробваме да повишим заплатите, да правим условия на труд, които да ги удовлетворяват. Предстои да пуснем конкурси за някои от отделите, където липсват хора, за да могат да бъдат окомплектовани, за да може да предоставим и по-качествена услуга. След проведени разговори от агенцията по заетостта в региона вече подготвят кадри, които да бъдат предложени на общинската администрация в Кюстендил. Докато бъдат заети всички свободни места, обаче с квалифицирана работна ръка, ще отнеме време. Колегите трудови посредници, получавайки заявката за свободните работни места от съответно от община Кюстендил, ще положат усилия за насочване на подходящи лица, които да отговарят на условията на работодателя с цел извършване на подбор от негова страна. Докато подборът и назначенията по отдели бъдат завършени, което се очаква да приключи най-рано до началото на следващата година, ръководството на общината не изключва възможността да връща вече пенсионирани специалисти. По този начин ще бъде избегнато блокирането на работата на местната администрация. Ето какво още ще видите до 6. Гимназия прилага крайни методи, за да намали отсъствието от часовете. Кой е най-младият кмет и защо избра тази работа? Как в България възникна традицията на коледните базари?
И сега за превенцията срещу ХИВ, СПИН по повод днешния световен ден, с който се цели повишаване на здравната култура. На много места в България днес дават възможност за безплатни анонимни тестове извън медицинските заведения. Пример сега от Бургас. Елеана Цанова предава на живо. Здравей! Здравей, Мариана. Днес в Световния ден за борба с СПИН започвам с една стряскаща статистика и доста е тревожна. Най-малко един на всеки души с ХИВ в Европейския съюз все още не знае, че е заразен. Днес в Бургас се извършваха безплатни тестове за ХИВ, СПИН, както и за хепатит С в два от университетите в града. Общо обаче се изследваха 99 души, като някои от младежите и студентите споделиха, че се страхуват да го направят, като най-засегнатата пък възрастова група е на лица между 30 и 39 години, но нека да видим как премина денят в Бургас и кампанията. СПИН е невидим, но смъртоносен. Затова Иван решава да се изследва. Тестът е анонимен, но той застава с лицето си. Току-що дадах проба и очаквам сега резултата. Профилактиката и превенцията са от изключително значение. И за да избегнем здравословни проблеми. Тестовете са бързи, стават до 20 минути, отчитаме резултат. От пациента се изисква просто една капчица кръв, боцваме пръстчето и изследваме. В случай, че тестът реагира, е необходимо да вземем отново кръв вече в лабораторията, венозна кръв, която да бъде потвърдена по други методи. Кампанията е насочена предимно към младежите у нас, но повечето от тях се страхуват да се изследват. Интерес проявяват чужденците. За първа година тук присъстват и много чуждестранни студенти, които са от Великобритания. Те изключително много оценяват профилактиката и се изследваха с много голямо желание. Аз мисля, че за младите хора е важно да си правят такива контролни прегледи и профилактики, защото живеят малко по-бурен начин на живот. В няколко учебни заведения в Бургас се проведе информационна кампания. Медици запознаха подрастващите и студенти с рисковете от заразата. Профилактичните прегледи, дори не само под зад спина, за всичко са много хубави, защото знаеш какво случва с теб. Понякога тялото не реагира веднага и трябва време. И може да бъде опасно и доста късно. Късно се оказва за общо 40 милиона души по света, които са загинали вследствие на болестта. Именно тази стряскаща статистика кара хората да вземат превантивни мерки. Лежал съм по болница на сонно там, просто искам да се изследвам, няма вече. България е включена в глобалния фонд на ООН, като държавата финансира антиретровирусна терапия, с която се държи вируса ХИВ под контрол, като по този начин намаляват смъртните случаи. Държи нивото на вирусчетата на едно ниско ниво и де-факто човек е практически е здрав. Според данни на здравната инспекция в Бургас, има ръст на заболели. За 2021 година имаме регистрирани 13 случая, за 2022 има регистрирани 38 случая. Прави впечатление, че повечето регистрирани случаи са на жени. ХИВ вече не е присъда. Ако си на терапия, не предаваш вируса. Прегръдката не убива. Стигмата, да. Терапията за ХИВ работи. Изследвай се редовно. Заедно можем да се преборим с вируса и стигмата. При голям интерес премина и антиспин кампанията в Велико Търново, като инициатори и студенти, доброволци разговаряха и спираха хората, като на всички желаещи пък бяха направени безплатни анонимни тестове за СПИН и ХИВ. Елиана. Казвам се Лиленчо и съм председател на Градски чински парламент. Днес раздаваме балони, както и презервативи, и напомняме хората да се пазят. Здравейте, аз съм Дара Иванова и съм доброволец от Български младежки Червен кръст. Аз не мисля, че сексуалното образование, половото образование в България е много развито, но всъщност това е нашата идея, да помагаме на младите да са по-образовани по темата, защото примерно един презерватив не е просто значи безбременност, а много други неща, които могат да бъдат лесно предотвратени или обратното, ако няма правилните мерки по въпроса. Искаме да
хората да са по-предпазливи и всъщност наистина да правят всичко с умисъл и както да пазим себе си, така да пазим и околните. Тъй като днеска е световен ден за борба срещу СПИН, правим изследвания за СПИН, за хепатит Б, хепатит С и сифилис. Има доста желаещи. В кабинета посещението е малко по-слабо, но до момента имаме над 400 души, които са преминали през кабинета и по време на такива кампании. И накрая ми се ще така, Мариан, да завършим с един призив към хората. Нека и всеки един от нас, който има възможност тази вечер, точно в 21 часа да запали свещ до прозореца в дома си, като по този начин да изкажем съпричастност към хората, които са болни от СПИН. И съпричастност и такива международни и световни дни, посветени в случая на заболяване, при всички положения насочват, изострят нашето внимание и повишават здравната ни култура и културата ни на осведомяване. Еляна, благодаря ти много за така подробно отразената тема, защото чух, хващам се за това, което каза и ти в репортажа си, страхуват се да се изследват. Този подход е доста така недълновиден, защото какво означава страхуваш се да се изследваш? Страхуваш се, може би, да чуеш резултата, ако той е положителен, но като отидеш да се изследваш, не променяш по никакъв начин здравния си статус. Ако си заразен, ти продължаваш да бъдеш заразен, само че много по-сериозни стават нещата, ако живееш в неведение. Така че бъдете смели и се изследвайте и се предпазвайте. Използвайте презервативи и нека учим и децата си на това, защото наистина темата полова култура продължава да е табу, а няма за какво. Това е едно от най-естествените неща и част от човешкия живот. Сега продължаваме с другите истории в нашето предаване. Карловското училище по железопътен транспорт Христо Смирненски въведе нови методи, за да намали отсъствията на учениците. Някои от тях иновативни, други малко крайни. В професионалната гимназия се обучава 294 ученици, а от тях 147 имат проблеми с обучението, отсъствията и дисциплината, половината. Репортаж на Станислава Христозова и операторът Цветан Цанков. Един от методите, който вече успешно се прилага в Карловското училище, е внезапни проверки в часовете за присъствието на учениците и наличието на всички учебни помагала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 души отсъстват. Добре, ще ги записваме по имена, просто ще ми ги дадете по имена. Да, те са отразени. Защото така или иначе търсим причините за тези отсъствия. Ние държим нашите ученици да не спят по чиновете, а да работят, да имат тетрадки, да имат учебни пособия, пергели, линии, в зависимост от учебния предмет, да не бъдат апатични. Един от методите е всеки учител има 5 минутка от мен разрешение за ограмотяване на учениците, чрез четене на текстове на български автори, чрез кратки диктовки. Прилагат се и по-крайни мерки. Често преподавателите обикалят с личните си коли по местата, където се предполага, че се събират учениците, когато са избягали от час. Ние нямаме кафенета наблизо, но има закусвални, има беседки, има други зали, така че и такива проверки. Успяхме да стопираме този процес в голяма част. За да бъдат интересни часовете, се използват дигитални устройства за преподаване на уроците. Правят се и срещи с ученическия съвет, който също подкрепя училищното ръководство в справянето с проблема. Без образование знаем, че не може да си намериш добра работа и си принуден да избягаш в чужбина. Това е голям проблем в нашата гимназия. Според психолозите и педагогическите съветници, основна причина учениците да имат проблемно поведение се дължи на липсата на родителски контрол. Доста често се случва така, че когато водим разговор с родители на деца от нашето училище, самите родители да се опитват да ги прикриват и да им намират оправдания. От училището изтъкват нуждата от сътрудничество между всички държавни институции в работата с уязвимите групи ученици. Няма как полиция, РПО, в случая социално подпомагане, община Карлово, да не и ние като училища да не бъдем едно цяло. За целта училището редовно дава справка в общината за учениците, които са с най-голям брой отсъствия.
Знаете, разказваме за вечните кметове на България, онези, които се радват на всенародната любов и не могат да си преброят мандатите. Сега като контрапункт обаче разказваме за най-младия кмет, само на 23 години. Село Падеж ще се управлява от студент, на когото му предстои да се дипломира. Разказват Слави Илиев и оператор Иван Терзиев. Здравейте, госпожо Иванова. Здравей, господин кмет. Идвам за пореден път тук и исках да ви попитам, кога ще махнем тези найлони? Когато се направи ремонт на покрива, който може би тече. Така започва поредния работен ден на Александър Стаменов като кмет на село Падеж. Сред купищата от задачи, които трябва да реши, намира време за проблемите в читалището. А в него се помещава и библиотеката, в която за изненада книгите са покрити с найлон. Не може се предпази. Водата навлиза навсякъде. Влагата също. Руши се. Като влезе човек, все пак първо да бъде уютно. Извън културата и образованието, проблемите в село Падеж са нещо обичайно, като в повечето населени места у нас. Нямаме транспорт. Да се молиш на таксита. Един само автобус рано сутрин, късно вечер. Който е крайно недостатъчен за жителите на село Падеж и по-точно за тези, които нямат собствен автомобил и няма как да се придвижат до град Благоевград. Една от идеите ми е, може би, по обяд да имам още един автобус, който да идва тук до селото и след това, нали, вече да се връщат другите жители на село Падеж. Освен за транспорта до големия град, хората се вълнуват и от състоянието на улиците в селото. Еми всичко е разбито, тук път оправиха нагоре, плочки разбити. През 2015 година в село Падеж бе асфалтирана главната улица и вече години наред, заради денивелацията и липсата на шахти, водата влиза в къщите на хората. При дъждовно време, при снеготопени и така нататък, се получава едно огромно езеро и това езеро създава предпоставки за много сериозни инциденти. Инциденти на наводняване на жилищни сгради, на имоти. Новият кмет споделя, че предварително е направил проучване, за да разбере какви са проблемите в селото. Дори с изненада научава, че хората в Падеж искат и видеонаблюдение. И въпреки трудностите и крехката си възраст, Александър има желание да работи и то със самочувствие. Младостта не винаги е недостатък. Тя може да бъде огромно предимство. Младите хора непрекъснато показват във всички сфери на обществото и допринасят със свежи идеи, допринасят със сили, със хъс. Аз се радвам, че едно младо момче решило да помогне на нашето село и мисля, че заедно да постигнем нещо. Еми, младо момче... Смятам, че ке се справи. Мераклия е. А извън проблемите, Падеж може да се похвали с прекрасна спортна база. И нещо друго, което рядко се среща, особено на село. Имаме два футболни отбора, които играят и се подвизават в местните областни групи. Наистина, като цяло спорта е много развит в нашето село. Доста млади хора и жители участват в тези отбори. Александър е студент специално с връзки с обществеността и казва, че е много комуникативен човек. И точно чрез общуването с хората смята да постигне диалог и да успее да реши проблемите в селото. Разбира се, до толкова, доколкото му позволяват възможностите. След малко в България в 60 минути се включват на живо Теодор Стамболиев и Дани Цекова. Здравейте, колеги, Тео, най-напред към теб. Какво разказваш? Здравей, Мариана, здравей от Русенския екомузей с аквариум. Но няма да ви разказваме за препарирани животни като горски бекас, късокрил клюкавец, а за едни наистина много красиви и истински любими на много хора животни и най-сладките, може би според мен, домашни любимци. Кои са те? Гледайте ни след малко. Обаче, Тео, съгласна съм, чакам с нетърпение твоето включване, обаче искам някой път да разкажеш и за късокрилия клюкавец, защото има доста предизвикателно име. Дани, към теб, здравей! Изглеждаш като на коледен базар. Къде си всъщност?
Здравей, Мариана! Обявявам Коледата за открита. Намирам се на едно място, което ти добре помниш малко време назад, когато тази градинка, която виждаш покрай мен, беше изоставена, не приличаше на нищо. Сега обаче тук настроението, веселието, вече са господари. Музика се чува, има страхотна благотворителна кауза с мечета. Така че какво ще разберете след мъничко и на здраве с това червено греено вино, с което посрещат хората тук. Градинка, с други думи, не е коледен базар, но за това след малко. А сега разказваме за традицията на самите коледни базари в България. Тя е сравнително млада, но добре приета от всички ни, вярвам, ще се съгласите. Репортерът Михаил Диков и операторът Иван Ставрев разказват. По времето на средновековна Германия, коледните базари били местата, от които бедните селяни си купували топли обувки и домакински съдове, а членовете на висшето общество си пазарували бижута, перуки и дървени изделия. Днес коледните базари са място за срещи под открито небе с греено вино и ароматни вурщчета. Традицията е пренесена в България през 2011 година от Йохен Бреме, германец, който вече над 20 години живее у нас. Знаете, че тук в България има немска общност. Срещнахме се да пием по бира преди 13 години и си казахме: а, по Коледа тук е толкова тихо. Нека направим нещо и организираме нещо очарователно, за да донесем коледен дух преди Коледа. И тогава германската общност вложи всичките си пари, усилия и така нататък, и в рамките на 6 седмици по това време, през 2011 година, създадохме базара. Така се ражда така наречения немски коледен базар, градинката пред Народния театър, който вече традиционно събира хората и създава празнично настроение. Имаме големи коледни базари в Германия, където е наистина претъпкано, но има и видове базари като нашия. Този базар тук беше създаден по прототип на този в Хамбург, който се казва Гъши пазар. Една от традициите, които липсват на Йохан в България, е отбелязването на четирите недели преди Коледа. Имат си специален сиво адвент кранц, адвентен венец с 4 свещи. Менюто за Коледа също е различно. Това наистина е проблем за мен, защото в Германия имаме традиция на Коледа да ядем гъска. Но тук е трудно да се намери гъска, защото тук е традиция да се яде свинско. Тази гъска се прави с картофени кнедли и зеле. Постепенно коледните базари се превърнаха в традиция и в България. А хората в София вече имат избор между няколко. Освен в градинката пред Народния театър, също пред Националния дворец на културата и на площад Славейков. Много приятно, наистина. Сега ще ви разкажем за една нестандартна инициатива и изложба на живи животни. Няма да казвам какви, защото Тео искаше да го запази за себе си, т.е. да го каже сега. Изложбата е, така да се каже, подредена в фоайето на Екомузея в Русе. Каква е идеята, защо се прави, ще разберем от Тео. Тео, какви са животинките, защото ние все още не можем да ги видим за теб. Ами, не са препарирани птици със сигурност, нито какъвто и да е вид бозайници. Това са истински живи котета. И както виждате, първия ден от изложбата вече е препълнено с посетители. Тези котета откъде са и кой ги е осиновил за момента, ще ни разкажат след малко, но както виждате, тук има много хора, много деца, които вече ги оглеждат и предполагам, може би се надяват да се здобият с някое от тези котета. Здравей, ние сме на живо. Избрали си вече някое коте? Кое? Ами да, хареса ми Спаска, ето това оранжевото и Флъфи са много сладички и гриви. Е, може би трябва само едно да си избереш. Ами, не му вече, те са много сладки. Е, трябва. Предполагам, ще ти се даде време малко да помислиш. Но, все пак, тези котки идват от някъде. Би трябвало да са обезпаразитени, би трябвало да са проверени за болести, би трябвало, предполагам, и да са кастрирани. Но най-вече какво се цели с тази изложба, ще ни разкаже организаторът на нея, доктор Маркова, която е управител на Германо-българската помощ за животните в Русе. От колко години функционира това дружество и защо решихте да изложите тук тези котенца? Добър вечер. Ами, сдружението работи на територията на град Русе от 2002 година. Тези котки ние за първи път успяваме да организираме изложба на бездомни котки. Целта е да им намерим осиновители.
тъй като години наред правихме изложба на кучета в парка. Хората можеха да дойдат спокойно, да разходят някои от нашите кучета. И винаги сме искали да успеем да покажем и котките, които спасяваме, и със съдействието на екомузея, нашите любезни домакини, най-после това видя бял ден. Мариана, мога да ти покажа и котарака, с който позирах по време на рекламата на днешното предаване. Това е котарака... Наско лисицата. Наско. Атанас или галено Наско? Наско, Наско. Наско. Може ли да го видим? Аз не смея повече да го пипам, макар че е много кротък и добричък и много галевен. На колко години е? Той е младичко котенце на около една годинка и е намерен извън града с много рани по тялото си. Жената, която го е намерила, предполага, че е се избил с диво животно и на първо четене е казала с лисица най-вероятно. Герой обаче изглежда напълно като домашен котарак. Абсолютно никакви рани по себе си, напълно здрав, вакциниран, кастриран, чипиран, безпаразитен, галевен и той ще бъде едно прекрасно домашно животинче, ако някой си го хареса. Домашно любимче, какви са условията? Виждаме много деца тук, които гледат и не могат да се наситят и се чудят кое да изберат в края на краищата. Как преценявате на кого да дадете това коте за осиновяване? Било то Наско, било то Спаска, имате и такъв котарак също. Да, това не е лека задача, защото освен голямото желание и любов към животните, трябва да... Това е един осъзнат акт, защото животното ще живее... Дай Боже, 15 и повече години и ние трябва да сме неговият дом и семейство. Ако нямаме нагласата да го гледаме до края на живота му, просто по-добре изобщо да не се опитваме да си вземаме животинче. Условията вкъщи трябва да са достатъчно добри и безопасни. Трябва да сме наясно, че ще има и медицински разходи по това животно. До края на живота му ежемесечно безпаразитяване, вакцинации. Да обобщим, т.е. ако аз дойда тук като обикновен гражданин и си харесам даденото коте, не мога просто е така, искам го, вземам го и дайте ми го и край. Не, ние разчитаме на абсолютно осъзнатото решение за осиновяване на животинче. Попълва се анкета. След като бъде попълнена анкетата, имаме още няколко разговора с кандидат-осиновителите. Преценяваме съвместно кое животинче ще е най-подходящо за тях, за тяхното семейство. И едва тогава пристъпваме към фактическото осиновяване. А имате ли още котки в дружеството за осиновяване? Колко са? Ще направите ли нещо подобно за следващи пъти? О, да, надяваме се това да стане традиция, защото откликът е страхотен. Ние сме много щастливи. Имаме общо 20 котки в клиниката. Тук сме подбрали тези, които вече са излекувани, са социализирани и са готови за осиновяване, докато другите животинки все още се нуждаят от лечение или от някаква друга процедура, за да бъдат готови за публика. Аз съм сигурен, че тези котки за нула време ще си намерят стопаните. Но, освен тази инициатива, искаме да ви представим и авторът на таз годишният благотворителен календар, фотографът госпожа Лазарова, която е подготвила за 2024-та и предполагам с много труд всеки месец, нека да обърнем, има по едно кученце или котенце, които са реални, които съществуват в приюта и могат евентуално да бъдат осиновени. Кажете ми, как се снима животинка? Как можете да я накарате да позира, да стои мирно? Не е ли малко водяващо? Да, не е водяващо, но не е лесно. Трябва да имаш помощник със сигурност. Един човек, който да ангажира животното, да го връща на точното място, където трябва да стои и с много любов, позитивна енергия. Животните усещат, че са насигурно и започват да позират. Колко пози изтраквате, за да уловите наистина хубаво, красиво изражение, животното смръзне? Има ли някой, който да го примамва отстрани, докато вие, примерно, го снимате? Да, с кучетата използваме този метод. Някой да им говори отстрани, да им показва лакомства, докато с котките наистина хващане на моменти. Са доста вироглави. Аз сами имам котка и знам, че не можеш да я накараш да прави това, което искаш. Такава дресировка и при тях наистина е да ловиш момента и да накараш животното да се чувства спокойно. Когато то е спокойно, можеш да ловиш повече моменти с него и да подбереш най-добрия за календара.
А освен това виждам, че на календара има и рисунки, смесени на изкуството. Тази година, освен че аз се занимавам с снимането на животните и дизайнерката, която оформя календара, се включи още един автор, който допълнително рисува върху самите снимки. Това е Неда Малчева, която е известна в цяла България с нейните карикатури. И така беше много добра воля и такъв жест от нейна страна да се включи към нашата инициатива. Календарът тази година е доста по-интересен. Нали не са снимани само животните на даден фон, но във връзка и с техните истории или име, тя успя да добави елементи, които да са по-атрактивни за децата. Част от тези животни, особено котките, всъщност са тук изложени и чакат своите нови господари. Като ето тази котка, нали? Тази котка е на календар. Това е котката Спаска, която вече е доста уморена, вероятно, от много посетители. И накрая, доктор Маркова, да ни кази, до кога са тук тези животни и доколко часа? Всеки ден до неделя, т.е. утре и в други ден, от 9 до 6 часа сме тук, а пък ако има голям интерес, бихме могли да останем и в понеделник. Ами, чухте, заповядайте в Русинския екомузей в аквариум от 9 до 18 часа. Това е от нас, Мариана. Благодаря ти, Тео. Е, наистина, голямата популация на котки налага да се търсят осиновители, защото са много вече котетата. Нека напомним, че когато си осигурявате, решите да си осиновите домашно животно, особено такова, което изисква повече грижи, помислете добре и преценете дали можете да поемете тази отговорност, за да не изоставяте после едно животно, за което това е огромен стрес. И също така, ако ви иска дечицата куче, а вие не може да се решите, котката е много добър компромисен вариант, защото изисква не толкова много грижи и ангажименти, колкото кучето. България в 60 минути продължава след малко. А сега продължаваме с рубриката ни Извън работно време, в която разказваме за талантите на хората, различни от професията, която практикуват. Все повече българи реновират старите мебели, привлечени от техния стил и индивидуалност и грижа за околната среда, разбира се. Отиваме в пловдивското село Дългополе, за да ви покажем един дом, в който всеки детайл е създаден от неговата собственичка. Реновацията на мебели е хоби и има хиляди последователи в социалните мрежи. Екипът ни от Пловдив, Галена Паскова и Димитър Рочев ни показват къщата и ателие. Думът не е място, а усещане. Това е максимата на Диана Костадинова, която е създала всичко със собствените си ръце тук в къщата ателие. Може ли това да изглежда като приказка? Влизаме, за да ви покажем. Виждаме и Диана, която се отдала на поредната реновация на красотите, които създава. Диана, благодаря ви, че ни приемате в вашето ателие, което е и дом ваш. От колко години се занимавате с този вид изкуство? В приложено изкуство се занимавам от 10 години, а тази къща тук съм закупила преди 5 години и съм я реновирала абсолютно самичка. Диана Костадинова е завършила финанси, работила е като брокер, а вече изцяло е отдадена на любимото си хоби. Споделя, че преди не се е занимавала с рисуване. Сега твори декупаж, релеф, пана и реновира стари мебели, които търси и избира за къщата си ателие в село Дългополе. Докато една нова мебел, примерно, тя ми е скучна, тя е от ПДЧ, не е от такъв материал, което едно време си се правили. Аз работя само от орех, бук, дъб и много малко чам. Тук вкъщи всичко от бук, от дъб и от орех. Неща, които заслужават да им се вдъхне нов живот на тези мебели. Те са и по-здрави, те са и по-красиви за мен. Този стол скоро го правих и ми е един от любимите. Видела съм дървени еластични орнаменти тук и тук и съм слагала тапицерията. И както и на кръчето също има лента от дървен еластичен орнамент. И сега ще ви покажа материалите, с които работя, дървените еластични орнаменти, с които една соцмебел може да се преобрази. Това е дърво, това е дървен еластичен орнамент, който при нагряване се огъва. Това мога да го огъна сега и да го залепа тук и да го боядисам отгоре, то се боядисва.
Работи с тебеширени бои. Преди да се захване с дадена мебел, я наблюдава дълго, за да усети как да я претвори. Довършителни дейности на една моя камина електрическа, която исках да разкраса малко с дървени еластични орнаменти. Ето така, тук ще залепа и втория орнамент. И сега ще направим така наречените техника сухи четки. Отнемаме малко боята на картонче или парцалче и с ето такива движения. Това е сухата четка. Това е най-лесната техника. Подчертаваме релефа на самия красив орнамент на дърворезбата. Споделя, че за нея най-скъпи са семейните мебели, които е наследила. Стола има история. Той е на прабаба ми. Беше в много лошо състояние. Направих декупаж върху тапицерия, което е така доста сложно. Бойди се на стола и върнах така го за живот. Моята прабаба ще бъде щастлива, ако не вижда, че стола е в отлично състояние. Казва, че може да реновира всичко. Запазените мебели реставрира с конопено масло, а боядисва тези, по които има дефекти. Френският стил и богата орнаментика присъстват и в дизайна на спалнята й. Гардероба? Гардероба също още не е довършен, искам да кажа. Тук пак има доста орнаментика, но все още не е завършен. Да видя дали този цвят ще ми подхожда и ще започнат да се правят сенките и светлосенките. Не пропускаме и банята, която вие наричате баня будуар. Отново с огромно отношение и уважение към това, което сте наследили. Тук прекарвам доста време от времето си, тъй като тук си релаксирам във ваната. Всичко пак е направено от мен без теракота, разбира се, двата шкафа. Имам си даже и диванче в банята, имам си шадраванче, малко. Пак шкаф от моята прабаба и крака от машина, които направих като стойка за мивка. Тази година Диана Костадинова е представила България на изложение в Гърция, на което участвали творци от цяла Европа. Била единствената, която на място показала реновиране на мебели. Тогава повярвах в себе си. Когато станаха 200 човека да ми пляскат на ръце и аз така повярвах в себе си, че наистина създавам красоти, че творя красоти. Подкрепят ме и майка ми, и брат ми, и мъжа ми. И дъщеря ми, даже брат ми, мъжа ми казва, че аз съм най-добрата и това е. Реновирането на мебели за нея е арт-терапия. Създава красота и в двора на къщата си, който използва и за ателие. Придобива все по-голяма популярност като инфлуенсър в социалните мрежи, където преподава безплатно. 8000 последователи имам, 8000 българки, има и мъже, разбира се, между тях. Сръчни ли са мъжете? Сръчни са, смея да твърда, че са много сръчни мъжете. Малко са, но ги има. И съм щастлива, че много хора ме последваха и започнаха и те да реновират старите мебели. А след 10 години в света на приложното изкуство, сега голямото желание на Диана Костадинова е да превърне хобито си в занаят. Изключителна красота, с която се надяваме да сме ви напълнили очите и душите. Исках да кажа и да ги види цяла България, заслужават наистина. И сега към Варна, където една неугледна детска площадка за втора година се превърна в коледна градинка и отново с благородна кауза. Дани Цекова предава на живо. А, Дани, здравей! Здравей, Мариана! Каза да напълните ушите, очите. Сега ще напълним и сърцата от нашия коледен базар, градинка. Здравейте, аз съм Даниела, а това е Даниел, който ще ни каже. Здравейте! Радвам се, че сте отново при нас в коледна градинка Чаталджа. И сега това беше първото интервю на оператора Михаил. Сега, Дани, здраве отново. Сещаме се как изглеждаше преди тази градинка. Сега вече втора година е нещо уникално. Градинка с кауза, базар, място, където всички тук се събираме. Как се стигна до тук? Както миналата година ви казах, това беше място, което препознахме в момента, в който видяхме. То оживя пред нас. Благодарение обаче на всички тези хора, които и в момента са тук, което изключително им благодарим на тях, на подкрепата на община Варна, за доверието, което ни гласува. Всички усетиха уюта и топлината на това място и
без тяхното присъствие, без тяхната подкрепа, това щеше да ми е наистина много трудно. Сега, тук има много красиви неща, много забавления. Кажи ни обаче, защо точно мечета избрахме като за тази благотворителна кауза отново? Защо? Защото мечетата са един от символите на този празник. И самата кауза и самото мото стопли, купи мече, стопли дете. Всъщност ни накара да поемем към тази инициатива, защото едно плюшено мече, гушкайки го дори дете и възрастен, усещането и цялото... Ох, сега ние с тебе при две принцеси тук ще се качим. Да, разбира се. Здравейте! Ето и това са принцесите, които също биха могли да ги зарадват техните родители с едно такова мече, прегръдка, топлина. Абсолютно. И така, за втора година. Да, за втора година наистина продължаваме да мечтаем. Продължаваме да мечтаем заедно с всички хора, които ни подкрепят, които повярваха и продължават да ни вярват. Без тях, пак казвам, това е непосилно и невъзможно, защото коледният дух всъщност го създаваме всички ние. И вие сте едно семейство, което прави всичко това възможно. Сега с нашия оператор Михаил ще отидем към твоята съпруга, която много помага, която е... Ето сега, здравей! Миналата година си говорихме с теб. Какво е? Кое е това мече? Това мече е талисманче, което искам да изпратя към Марианка, за да ни е още по-успешна кампания тази година. Миналата година се получи прекрасно, хората откликнаха много добре и тази година дори се връщат същите хора за още мечета, за да могат отново да ни помогнат. Каква беше каузата тази година? Кого подпомагаме този път? Помагаме комплекс за социални услуги за деца, тук във Варна и региона. Това са дечица, над 100 броя, които така са останали без родителски грижи и милите хора там се грижат за тях и имат нужда от нашата подкрепа също. Какво е усещането и имате ли съмишленици? Уникално е усещането. И това, че имаме съмишленици, го прави още по-прекрасно. Това, което ние получаваме от цялата кауза, е удовлетворението и усмивките на хората. Сега, благодаря ти за това. Винаги за всяка кауза, за всяко добро, до всяко добро същество, Мариана, както казвам, трябва да стане още едно. Какви приятели ви подкрепят? Какво да очакваме още, освен това, че хората минават тук и харесват и помагат с усмивка, с топлина, с прегръдка? Какво още? Всичко пак се повтарям. Всички хора, които ни подкрепят, които са съпричастни с цялата тази кауза, с цялото това празненство за всички. Освен тях, ние сме подготвили за всички деца изключителна програма с много интересни разказвачи на приказки, детски вокални групи. И всичко това ще се случи утре, напълно благотворително, напълно безплатно. Утре специално, да. Утре специално, това е нещо, което наистина бих искал да отбележа. Специален гост ще бъде Крисия, малката Крисия. И това всъщност ще спечели още много млади хора, много деца и техните семейства. Ами това е Мариана от едно хубаво място с една страхотна кауза. 31 декември ще остане тук този коледен благотворителен базар. Да, ни спомням си колко жалка картинка беше тази градинка и ние видяхме в кадрите архивните. И наистина се гордея с вас. Възхищавам се, прегърни организаторите от мен, защото все по-красива и все по-хубава става тя и все по-добра и плодотворна. Ще покажа, когато това меченце стигне до мен, ще го прегърне и ще го покажа и в ефира на България в 60 минути, защото имаме и ние малък принос за това добро. Хубава вечер ви желая, още по-хубави събота и неделя и до понеделник, 5 без 5.